Здравейте, добър вечер! Добър вечер на всички! След една дълга лятна ваканция, надявам се, че вече сте на линия, върнали сте се от отпуски и се опитвате да се вработвате. За мен днес е първия работен ден и точно днес реших да възобновя лайфовете. Не съм правила лайфове от един месец и ще продължа темата, която започнах точно преди месец. Ето, виждам, че има хора, които ми дават знак, че са на линия. Чудесно, чувате ме, виждате ме. Надявам се, че сте отпочинали добре през лятото и с нови сили почваме новата учебна и работна година. Привет, Златомира! За тези, които сега се появяват, казах, че привет, Дора, привет! Продължавам темата, която започнах преди месец. В рамките на един месец така прекъснах лайфовете, но пък давах друга информация. Пусках едни кратки ленти, в които показвах чисто телесни опити, които имат и психологическо въздействие. Ако сте ги пробвали, ще се радвам да ми дадете обратна връзка. Ако сте ги пропуснали, лентите съм ги качила в YouTube канала си. Това са едни бързи такива лайфхакове, които можете да ползвате, за да възстановявате енергията си в рамките на работния ден или пък да започвате деня с тях. Така че, ако сте ги пропуснали, влезте в YouTube канала ми и ги гледайте. И сега започвам отново с лайфовете, средовните лайфове и продължавам темата, която подхванах в края на юли, началото на август. Темата беше за насилието, беше провокирано от конкретен повод, обществен. Но през този един месец, докато не правих лайфове, провеждах така и с познати разговори и това, което наблюдавах в мрежата. И това, което ми стана ясно от това, което наблюдаваме, че много хора не правят разлика между обикновена невротичност и насилие, което вече е патология. И днес в този кратък лайф ми се иска да ви дам така някои жокери, да разпознавате кога вие сте в насилническа комуникация, дали вие сте източника или пък сте обект, но много е важно да не сме прекалено сурови, защото в повечето случаи, вчера даже в мрежата видях, някаква дама беше питала в някаква затворена група, беше психологическа, ами партньора й избухвал в общественото пространство пред други хора, това се случвало няколко пъти, това е ли това насилие? Сега, значи, първо трябва да започнем с това, че идеални хора няма. Нали? Това си е закон. Няма идеални хора, няма не-невротични хора. Всички сме невротични. Всички имаме някакви чиви, някъде, докато сме расли, някакви брадвички така леко са ни дялнали или пък нещо ни е притискало или сме се опитали да се кривим наляво и надясно, па белким хванем слънцето горе. Представете си едно дърво между два зида. То се опитва някакси да стигне до слънцето, за да може да оцелее. По същия начин ние, когато се раждаме, бивайки в определени семейства, с определени динамики, ние така се кривим като това дърво, но в крайна сметка порастваме. Тук криви или тук дялнати, от тук дялнати, но все пак живи, здрави, малко невротични. Сега при някои тези травми са дали малко по-сериозни отклонения и там, където липсват добре изградени личностови структури, може да наблюдаваме и насилническа комуникацията. Днес ще ви дам някои жокери да разпознавате кога е едно нормално невротично поведение и кога вече това е насилие и то не би следвало да се толерира. Защото рискуваме да сложим така на партньора си или върху приятел, да кажем, той е насилник. Възможно е това да не е изобщо насилие, което ние възприемаме. Сега, понякога някой може да повиши тон. И това е съвсем нормално. Даже ние сме общество, което не толерира повишаването на тон, защото смятаме, че това е грубо, това е невъзпитано. И именно защото смятаме, че нещо е грубо и невъзпитано, възможно е това потискане да даде
някъде насилническа комуникация, а някъде просто човека да е повишил тон и това да не е насилие. Да бъде просто епизодична реакция или просто здрава реакция на това, че има дразнител от среща и дразнителя може да се окажем ние, нали? Но да решим, че той е насилника. Така че сега ще ви кажа няколко неща. Надявам се да се размислите и да видите дали вие не прилагате някои от тези модели на общуване или пък върху вас, позволявате върху вас да се упражняват. Сега, значи първото нещо, което трябва да знаем, обикновената невротичност може да бъде мазохистична, може да бъде садистична, понякога може да обидим някого в гнева си, понякога може дори да изпитаме удоволствие от това, че сме наранили някой. Това е садизъм, това не е здраво, но в никакъв случай може да не е насилие от този тип, за който говорим, който е увреждащ и нараняващ и мачкаш хората. Сега, садизма е много неприятно нещо, защото той наранява другия или му по някакъв начин го обезценява, но може да бъде някаква компенсаторна реакция за това, че не сме могли да приложим правилното поведение някъде и сега ще ти покажа аз на тебе и да изпитаме някакво, така за части от секундата, някакво удоволствие, че сме направили напук или че не сме дали на някой нещо, пък той го е искал в този момент като наказание за това, че някъде нещо не са ни дали. Не казвам, че това е здраво, но в никакъв случай, ако е епизодична реакция, не е този тип насилие, от което да бягаме непрекъснато. Защото повечето от нас нямаме здрави агресивни реакции. Нали? Това съм го говорила хиляди пъти, или сме в мазото, или сме в садото. Сега, при насилието винаги имаме системно нанасене на вреда на другия човек. И как може да разберем дали ние сме в такъв тип връзка? Аз тук съм си отбелязала някои неща. Ако сме в насилническа комуникация, тази комуникация или това взаимодействие ни кара... Добре, Ваня, гледай записа, ще го има и ще го кача и в YouTube канала. Разрушава ни себеоценката. По някакъв начин разколебава нашата убеденост в преценките ни. Също така ни обесилва. Ние се чувстваме като хванати в капан и не знаем какво да приложим. Постоянно ходим на пръсти. Това е, ако един път някой ни е реагирал по-остро, пък може да ни е обидил, окей, това не е непременно насилие. Но ако нон-стоп ние се чувстваме смачкани, не можем, това, което казваме, не мога да бъда себе си, не мога да бъда честна, не мога, ако искам да изляза, не мога да изляза с приятелки. Защото партньора може би ще се обиди. Или, не мога да му кажа какво мисля, защото ще последва цупене, тряскане на врати и така нататък. Ако е епизод, окей, но ако това нещо е постоянно, привет, Стан, ако това е постоянно, това е един модел на реагиране, ние значи сме в схемата, в менгемето сме. Така че насилието винаги е системно нанасене на вреда на отсрещния партньор, защото този, който го прилага, се чувства неадекватен, няма достатъчно добра себеоценка, наранява непрекалено много, няма добри модели, здрави модели за справяне. Единственото, което може да прави, за да си качи себеоценката, е за сметка на другия да го мачка, да го заплашва, да му вменява вина. Ако това е система, а не просто еднократно, просто да кажем, някой нещо ми е направил и аз се възмутя, обаче по някакъв начин, по който му вменя вина, това ако е еднократно, примерно каже, браво бе, от тебе не го очаквах, това може да е един път и това не е насилие. Да, това е садистично, но не е насилие, ако не е повторяемо, ако не е една и съща моя реакция на някакъв стимул, който мен не ми харесва. Другото нещо е, че когато живеем с насилник или пък сме на работа и общуваме с насилник, ние винаги изпитваме страх. Нали, то е във връзка с това, което казах. Страх да сме автентични, да
кажем, да покажем, да направим нещо, което душата ни иска, а постоянно сме в схеми. Тук мислим какво да направя, за да не предизвикам обичайната реакция, която аз знам. Значи, ние можем да си мислим, че това е своенравност на някой, но някой може наистина да ни извива ръцете с едно постоянно цупене и това вече да бъде емоционално насилие. Ако един път се нацупя, защото нещо не ми е по вкуса, окей. Но ако винаги, когато не става на моята, аз се цупя и наказвам другия с мълчание, това е насилие. Защото той не знае какво прави, той се чувства невидян, дисквалифициран и така нататък. Значи, помнете, трябва да има повторяемост и трябва да имаме някакъв страх да проявим автентичното си аз. Винаги мислим какво да направя, за да не предизвикам дадената реакция, която знам, че ще предизвикам. Защото съм я виждала N брой пъти. Така, другото нещо е, че казахме, че ако сме в тази невротична садистична реакция, изпитваме удоволствие понякога, ако направим напулк или пък клъвнем някого, това е нездраво, но може да не бъде част от схемата за насилие, но всъщност този, който прави подобна садистична реакция, когато се изговори или пък се разрази конфликт, може да изпита вина, може да се опита да се извини. Това вече не при насилието нямаме извинение. При насилието винаги имаме нараняване и след това може да бъде отменящо поведение, което примерно при физическото насилие или пък при някакви крайни форми на емоционалното, насилника осъзнава постфактум това, което се е случило и всъщност той го прави заради схемата. Първо наранява, после се чувства зле, и защото всъщност се е държал импулсивно и след това се опитва да го отмени. Как се опитва да го отмени? Или ще дойде да ни умилостивява, да ни носи подаръци, рози и така нататък, или да се опитва да установи някакъв контакт, без да даде знак, че съжалява за това. Или може да съжалява, но на повърхностно ниво, просто само и само да отмени вашата емоционална реакция спрямо неговото поведение. Ако вие се чувствате фрустрирани и сте се затворили, на всяка цена иска да ви отвори, защото не може да търпи това, че последиците от неговото поведение ще направи нещо да ви отвори. Или с подарък, или с някакви повърхностни извинения, само и само да спрете да се сърдите. Но знаете, че след като се отворите, ще има период на стоплене, след това пак от никъде ще дойде и пак ще има каране, приветвайки. Или ще се скарате, или пък ще направи нещо, което ще ви накара да се страхувате отново, да бъдете себе си. Така че, пак казахме, имаме схема, по която винаги се развиват нещата. Примерно, схемата може да бъде: имаме модел. Аз казвам нещо, на него не му харесва, той се затваря или тя се затваря и ми мълчи с дни. Точка. Това е. И няма отваряне и ме наказва. Или подминаваме и не ме вижда. Това е насилие. Вместо да ми каже партньора ми или приятелката ми или там, който ще да е, в момента не се чувствам добре от това, което направи. Имам нужда да си изстрадам болката. Затова не ме търси. Там няма разговор. Там има затваряне, има и наказване с мълчание. Тоест, ти не съществуваш, зачерквате и по този начин ти причинява болка. Възможно да бъде: аз съм автентична, съответно тая моя автентичност, моето не, или пък моето мнение, или моето желание не му се харесва на човека, мъж или жена, няма значение, и може да се развилнее, да трясне вратата, да удари по масата. Тоест винаги има някаква такава реакция, в която да се чудя, какво толкова направих. Всъщност човека вместо защото изпитва такава агресия, вместо да удари мен, удря някаква вещ, и това е неговия начин да ми внуши някакъв страх. И ако това е схема, непрекъснато, трясва вратата, излиза, след това може да влезе и да поднесе цветето, това е едно и също.
Сега, в повечето случаи, когато имаме насилие, имаме опит да се отмени точно с едно мило държание. Здравото поведение предполага или изговаряне на това, което се е случило, осъзнаване и казване, че съжаляваме, или най-малкото опит за поправяне и неповтаряне на това поведение. Ако е едно и също като схема, значи сме вътре в насилието. Или ние го правим, или ни го правят. Значи, помислете си, защото другата тема, която мисля да направя, е мъжкото и женското насилие. Това ми беше дадено като така жокер на лични съобщения, защото истината е, че и мъжете, и жените имаме различни способи за да насилваме. Добре е да ги разпознаваме, защото когато разпознаем нещо в себе си или в другия, можем да му отреагираме, да намерим адекватен отговор. Ако обаче не го разпознаваме, защото много често в насилието този, който е насилван, смята, че грешката е в него. През цялото време, нали, тук имаме един безгрешен, който няма да се държи така, ако аз не се държа така. Нали, много насилници казват, ако ти не се държиш така, аз няма да крещя, да ти крещя. Нали, това е точно едно насилническо такова изречение, а не по-скоро, аз се дразня от това, което ти ми каза, нали, за това съм гневен. Но аз се държа, защото ти ме предизвикваш, това си е манипулацията в насилието. И този, който е насилван, обикновено се чувства, мъчи се да бъде добър или добра, само и само да не предизвиква това нещо. Или пък, ако имаме насилие в ревност, трябва да се приберем по час, трябва да внимаваме къде сме се отклонили от работа, кой ни се обажда, кога гледаме в телефона, с кого си общуваме и така нататък. Ако се страхуваме, за да не предизвикаме реакцията на партньора, който е несигурен в себе си и може би ревнува, при ревността много често, ако ние се страхуваме да правим някакви неща, за да не си помисли партньора, че може би му изневеряваме, ние сме в схемата на насилието, но през ревността. Така че запомнете едно нещо. Ако вие сте обект на подобно поведение, не се опитвайте да се подобрявате и да се държите по-добре, по-приемливо за другия, защото смятате, че ако се държите по-добре или ако му обяснявате непрекъснато колко сте невинни, че ще подобрите неговите реакции към вас. Това е абсурд. Колкото повече вие се стараете да бъдете добри, толкова повече сте се закачили и играете на хорото на подобен човек. По-скоро трябва да се опитате да го отразявате, да му отразявате емоцията, да казвате, че го виждате, че е ядосен или е притеснен или ви ревнува, но да не се страхувате да кажете какво мислите. Но не би следвало да го казвате по агресивен начин, защото има хора, които само чакат да кажете и то малко да повишите тона, за да им дадете карт бланш, те да се разкрещят и да станат още по-агресивни. По-скоро опитайте се да се държите на център и да кажете, че виждате човека, че е ядосан, ви е ядосен или издразнен, но в този момент не споделяте това и това. Но спокойно. Ако не можете, по-добре издишайте и дайте назаден и не водете никакъв диалог в този момент. Защото имаме две реакции. Или се опитваме да умилостивяваме и да обясняваме, че човека, че не сме искали да му направим това, което той е решил, че сме му направили, или пък почваме да викаме и да го надвикваме, за да стане там някакво решение на конфликта, което не е окей. Значи, ако не можете да останете на център, по-добре се дръпнете, издишайте и се върнете после да обсъждате, ако ви е безопасно, разбира се. Ако имате физическо насилие, в никакъв случай, защото при физическото насилие там нещата са ясни. Един път ударил, втори път ще удари, трети път ще удари и така нататък. Няма какво да се заблуждаваме, че то само веднъж или то само едно шамарче. Но тук говоря по-скоро за физическото насилие е ясно. Макар да е трудно за излизане от тази схема, говоря по-скоро за емоционалното, защото ние
нямаме инструменти да го разпознаваме. И затова правя този лайв. Не може да го разпознаем. Кога ние насилваме другия, кога ни насилват, защото не е задължително да се разделяме с другия, ако осъзнаваме, че как поддържаме схемата на насилието. Когато ние се закачаме и се опитваме да се обясняваме повече, за да можем да снижим напрежението в другия, това означава, че ние вече сме на хорото на насилието. Или пък ако се опитваме да предотвратяваме с планиране неговите реакции, с планиране на нашите действия, пак играем в това хоро. По-скоро опитайте се да бъдете автентични, но без да сте предизвикателни или без да повишавате тон. Ако искате да излизате, не се обяснявате, само казвате на човека, че излизате. Нали? И всъщност ще се върнете, ако имате ревнив човек. А ако видите, че той ви прави някакви цупеници, просто му кажете, аз разбирам колко си притеснен за това, но аз наистина исках да изляза. Нали? И ето аз се прибрах и аз съм тук. И така, но не му обяснявайте, ама чакай сега, няма нищо. Не си мисли тези неща. Няма нужда да обяснявате, защото колко повече обяснявате, толкова повече в такава динамика се закачате. Просто кажете, виждам колко се страхуваш, нали, да не се разпадне връзката, но аз съм тук. Така че не мога да направя нищо за страха. Страхът ти мога само да съм тук, да присъствам и да те подкрепям. Нищо повече. Не се обяснявайте. Сега, другото нещо, което ми се иска да кажа, само да погледна, да, имаме още малко време, за когато сме в конфликт, трябва да знаем, че конфликтите могат да бъдат конструктивни, могат да бъдат и деструктивни. Значи, в едни партньорски взаимоотношения, било то на работа, било то в къщи, винаги имаме стълкновение на гледните точки, различни мнения и това е съвсем нормално. Нормално е да си повишим тон. Нали? Пак казвам, по-е нормално и по-добре да си повишим тон, да се сблъскаме, после да можем да се изслушаме, отколкото да тлее нещо, да го натискаме и рано или късно това да излезе под формата на някакви змии и гущери, които не може да ги овладеем после. Сега ще ви дам белезите на конструктивен и деструктивен конфликт. При конструктивния двете страни могат честно да си изложат позициите. Изказваме мнението, но и чуваме на другия мнението. Не се опитваме да го надприказваме или да го убедим, че неговата гледна точка е невярна. Той може да се заблуждава, но това е неговата гледна точка. При конструктивния конфликт слушам. Казвам си мнението и те слушам. Също така опитвам се да намеря пресечна точка с другия човек. И най-лесният начин да намерим пресечна точка е когато отразим чувствата на другия в този момент. Тоест, ушичките на всеки един се отварят, когато чуем, да, виждам, че ти се чувстваш така, т.е. Тито, ама не ти си такъв. Разбирам, че се чувстваш така, виждам, че си ядосан от това, което казах, да кажем. Тоест, да дадете знак, че го забелязвате. Защото когато дадем знак, че забелязваме другия, вече го валидираме и е по-склонен да ни чува. Тоест при конструктивните конфликти също двамата могат да се оттеглят без да има решение и това да не е драма. Няма решение, оттегляме се, но да сме в мир с това. Разбираме, че в момента няма решение и това е решението. Можем след седмица или две да седнем да изговорим, но се оттегляме и приемаме, че в момента не може да се пресечем. И запазваме топлината помежду си. След конфликта. Тоест вече затваряме ситуацията, след като вече сме разбрали, че ние не можем да постигнем пресичане в този момент. И можем с топлина да се срещнем по други точки. Ако обаче всеки се е намусил или чух думата надрундил, някъде някой ми е казано, наистина се надрундиш и другия се друнди и ти се друндиш и накрая и двамата са намусени и никой не казва какво му е. Това не е решение на конструктивно решение. При деструктивните обаче конфликти винаги имаме зад темата за конфликта винаги стои друга тема. Или отложено от друг път нещо. Или
предизвикан конфликт, за да може човека да се почувства по-важен, да си дигне себеоценката, след като радвам се, Елена, че ви е полезно. При деструктивния винаги се търси скарването, за да мога да компенсирам нещо. Или ще се заям, защото се чувствам в момента недостатъчна, някъде са ме заяли в работата, да кажем, и сега ще сръва партньора или партньорката. Или ще кажа, знаех сега, че си с 2 леви, да кажем. Какво правя? Принизявам човека до мен. Вместо да кажа, не ми харесва това, че направи това по този начин. Знаех, че си с 2 леви. Какво правя в момента? Дисквалифицирам го, омаловажавам го или омаловажавам я. И какво постигам? Вдигам си себеоценка, защото аз съм по-велика, аз повече знам, а ти си една или един по-малко значеш, по-малко можеш. Тоест, при деструктивния конфликт винаги търсим някаква вторична полза и обикновено е да смачкам другия или неговата гледна точка, за да си напомпам малко егото, защото се чувствам някъде, извинете думата, малайно. Нали, там, където се чувстваме меки, не става. Не сме се проявили твърди и в един момент решаваме някъде другаде. И предизвикаме такъв тип конфликт. При деструктивния конфликт обикновено отказваме да слушаме другата гледна точка. Той може да не е прав, да греши, но изслушването е много важно. При деструктивния конфликт всеки говори върху всеки. Аз така, ти така, и винаги се закачаме на средата на изречението на другия. И при деструктивния конфликт в повечето случаи си извиваме ръцете с всяко нещо, което другия каже. Закачаме го и казваме нещо, да кажем, примерно в момента не искам да говоря с теб. И закача се и казва, значи не искаш да говориш с мен, толкова съм ти неприятен или неприятна. Тоест почваме да добавяме някакви неща. Не е вярно, не съм казала, че си неприятен или неприятна. Ама не, точно това каза. Познато ви е това, вероятно. И почваме да се закачаме на това, което другия казва и става едно голямо мазало. В повече случаи в деструктивния конфликт имаме манипулиране, вменяване на вина, вменяване на страх, извиване на ръцете. И още нещо, което искам да кажа, с това ще затворя темата, е при обикновено имаме насилие. Всъщност преди да продължа с това, исках да ви кажа, че при насилието казахме, че се ходи на пръсти винаги. Ако искате, изгледайте филма "Врага в моето легло", там имаме класическа схема на емоционално насилие. Как Джулия Робъртс ходеше на пръсти и внимаваше как опъва кърпите, защото той се държеше точно студено, режещо, дисквалифициращо и омаловажаващо, и тя се бореше за капчица любов. Изгледайте "Врага в моето легло", това е така типичен пример за емоционално насилие. Това, което сега ще ви кажа, е, че много често насилието изниква по отношение на думата "не". Има хора, които не могат да чуват думата "не". Факт е, и могат да се нацупят. Окей, когато сме фрустрирани, може да ни стане приятно, хубаво, сега за малко ще се намръщя, но после ще се върна в диалога. Това не е насилие. Насилие обаче, ако другия ми е казал честно "не", и аз изобщо не искам да го чуя и започвам да го наказвам за неговото "не", ще правя някакви гадории само защото ми е отказал. И не мога да се сетя филма, обаче беше с Майкъл Дъглас и Глен Клоуз. Ако се сетите, ми кажете, в момента ми хрумна. Ако си спомнете, там бяха някаква афера, беше на работното място, но после тя стигна до такива висоти на гадориите, които преследваше го, даже му свари зайчето, домашното зайче. Беше ужасно. Тоест, ако чуем чуждото "не" и ни стане неприятно и за малко сме се така нацупили, окей, това е нормална фрустрация. Обаче, ако почнем да наказваме другия заради неговото "не", тук вече минаваме в зоната на насилието.
Така че наблюдавайте ги тези неща. Ще се сетя кой е филм и ще ви го пусна после. В момента ми изхвърча от главата. Наблюдавайте ги тези неща. Достатъчно ви казах за така белези за нормално, фатално привличане. Точно така. Розалия, благодаря. Така че опитайте се да не търсите само в другия признаци за насилие. Отговорете си честно, кога се държа насилнически. Защото когато разпознаваме насилието в себе си, не можем да бъдем и обект на насилие. Защото дори и да се опитат да ни го приложат, ние ще имаме здрави инструменти за отреагиране. Първо, бъдете себе критични. Ако сте в схема с насилник, задайте си въпроса как храните насилието. Запомнете двете неща, които ви казах. Постарайте се да не ходите на пръсти и да не планирате поведението си, просто да бъдете кротко автентични, без да се пъчкате. Нали, сега ще ти покажа аз на тебе. Нали, просто това сте вие. Случвало ми се в час по танци преподавателя да обижда на квачки. Това си е, ако това е постоянно, това си е емоционално насилие. Въпросът е как сте отговорили на това. Един път, ако ви каже по някакъв с лекота, какво сте се разквакали като квачки едно, но квачки такива. Нали, всеки път да ви нарича квачки, тогава вече може би отиваме към насилието. Емоционалното насилие. Наблюдавайте ги тези неща. Значи ще направя може би лайв за мъжкото и женското насилие. Тъй като днес ми е първия работен ден, ще почвам да правя отново безплатни уебинари. На 25 този месец ще имам уебинар, който така ми дойде последните няколко дена като идея за темата за благодарността и изобилието. Защото в повечето случаи много хора смятат, че благодарността е само да кажа благодаря. Но всъщност благодарността е състояние на душата и на ума, и ние сме много спокойни и в едно блаженство, независимо от това какво ни се случва. Т.е. ние не се вадим от центъра. Благодарността е пряко свързана с приемането на нещата такива каквито са. А изобилието, когато ние сме спокойни, ние привличаме това, което искаме. Привличаме радостни преживявания, привличаме материални блага, привличаме партньор подходящ, привличаме подходящата работа. Но в повече случаи, когато казваме, аз съм благодарна, пък виж какви работи ми се случват, твърде възможно е въобще да не съм благодарна, а само тук да си мисля, че съм благодарна, но в душата си да не съм в приемане към това, което живота ми поднася. Благодарността е свързана с приемам благата и предизвикателствата на живота с мир, смирено. Затова ще си поговорим за това и за видовете изобилие, защото като кажем изобилие, на всички в главата им трака пари. Всъщност изобилието има много различни проявления. Ние не сме само материя, ние сме и емоции, и когато искам да привличам радостни преживявания, може би трябва да видя в себе си дали съм осъждаща, дали съм кисела, не само спрямо конкретна ситуация, а може за най-незначителни неща. Ще си говорим за този тип благодарност и изобилие и ще ви кажа няколко така интересни като идеи, как можете да постигнете мир с това, което идва, и да постигнете този тип благодарност. Защото наистина, ако попитате, много хора ще кажат, аз съм благодарен. Ясно да има недоволстваш тук. Значи, вероятно, не си благодарен към това, което се случва. Да кажа, че съм благодарен и да чувствам благодарност са две различни неща. Така че, ако искате, ще ви пусна линка, оставете си имейла и името, и на 25 ще ви очаквам на безплатен вебинар в Zoom. Така, ако имате въпроси, тъй като времето вече приключи, задавайте ги отдолу под този лайв, ще намеря време да ви отговоря. И започвам по-активно да се появявам на живо.
Лека вечер ви желая и до нови срещи!